Сериозен трафик хаос се образувал тази сутрин заради тежки зимни условия и закъсали камиони по международния път Е7-9. Най-засегната участъкът между Монтана и Видин, в района на Белотинци, където движението към граничния пункт е практически парализирано. Колоната от тежкотоварни автомобили в посока Видин е километри дълга. В обратната посока към Монтана трафикът се пропуска периодично и на етапи. По информация от мястото, ситуацията е възникнала в ранните сутрешни часове, когато няколко камиона са закъсали на заледеното платно и са блокирали пътя. Допълнително усложнение има и край Метковеца, където тежкотоварните превозни средства са спрени за задължителен престой. В този участък движението се осъществява двупосочно само в една лента, което допълнително забавя преминаването. Шофьори на място споделят за часове чакане без официална информация. Един от тях разказва, че е престоял в колоната повече от 4 часа и пътува към Русия. Очакванията са авариралите камиони да бъдат изтеглени в най-кратък срок и движението по Е7-9 да бъде постепенно възстановено, но към момента ситуацията остава напрегната. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.